Ни пример е точно за общност, която успешно от виртуалното пространство преминава в реалното, намира приложение. Стотици жени приемат кърменето като своя мисия, години след като децата им са прехвърлили бебешката възраст. Майките обменят опит и информация чрез мрежата на Лалече България. Организацията предлага лична помощ при кърменето със своите консултации в цялата страна. Майките активно популяризират каузата за естественото хранене в интернет. Именно виртуалната мрежа събра жените, приели кърменето като начин на живот. Тиха вечер, лунна пътека, нежна е нощта. Преди близо 7 години група млади майки се запознават в единствения тогава портал за родители. Сайт BG Mama събира млади жени, които търсят най-доброто за своите бебета. Хиляди въпроси намират своите отговори именно в споделянето на личен опит за раждането, родителството като ново начало и кърменето като най-добър старт за малкия човек. Всичко започна там, се роди една идея да направим подфорум кърмене, което беше през 2004 година, в самото начало на 2004 през януари се направи този подфорум кърмене, на който аз все още съм модератор. И в този форум се оказа изведнъж, че има страшно много интерес, много жени питаха, задаваха въпроси и тогава аз реших, че всъщност за да мога да им отговарям на тези жени подплатено не само с моя личен опит, но и с нещо повече, че трябва да се обуча. Избрах да се обуча към Лалече Лига, което е международна организация с 55 годишна история и клонове в над 80 страни и дава наистина много солидни знания и е призната в цял свят. Така че това беше нещо, което ми се стори много достойно за уважение. И след като се обучих, през 2005 година всъщност започна виртуалното съществуване на Лалече Лига. От 2006 реалното всъщност сега правиме 5 години от първата Лалече Лига среща в Пловдив. Ами това, което се случва, имаме 4 основни теми, на които се правят лекциите. Това е подготовка за кърмене, първи дни с бебето, избягване на обичайни трудности и захранване и отбиване. И вече към всяка от тези теми всеки месец имаме нещо различно. Сега основната тема ни е избягване на обичайни трудности, а под темата, на която ни е срещата, е кърмене и работа. И говорихме за различни тактики, как човек може да съчетае кърмене и работа, защото не е необходимо да бъдеш или майка домакиня, или работеща жена. Напълно добре се съчетават двете неща. Майките идват, говориме, обсъждаме различни неща, всеки дава своя принос, своите идеи, своето мнение. Някога бабите ни, когато са правили седянки, или дори прабабите ни, бих се върнала по-назад, са правили седянки, където са споделяли опит и не само са разказвали, но и визуално са виждали малките деца какво е това кърмене, как става, как се държи бебето. И защо всички тези неща, които аз знаем, че най-добре се учи от визуалния поглед. И това нещо ни липсва. От малко интернет общество кърмачките се превръщат в голяма група, която дава реална подкрепа на всички млади родители. Заедно майките преодоляват както трудностите в естественото хранене, така и преградите в мисленето на мнозина. Майя над 3 години кърмена оставиха да реши сама кога иска да спре да се учи. И въпреки че имаше някои прогнози плачевни, като никога няма да можеш да я отбиеш. Мамо? Всъщност се оказа, че това не е така и детето само спря да се учи в един момент. На мен веднъж ме казаха, че съм как беше дива жена, нещо такова. Защо? Защото кърмиш в парка? Да. Татковци включват ли се? Видях, че кръжат наоколо, но престрашават ли се и в разговорите да участват? Татковците са незаменим помощник, когато гледат децата, докато имаме срещи, а от време на време правиме специални срещи за двойки или пък също планираме да обявиме среща, която е за татковците. Защото татковците, колкото и да не ни се вярва, също имат нужда от подкрепа понякога за това, че са татковци, дори да не се занимават пряко с кърменето. На всяка от срещите в по-големите градове идват между 10 и 30 момичета. Към виртуално-реалното общество се присъединяват и все повече бъдещи майки. Кога ще бъде щастливото събитие? 18 април. Всеки момент, т.е. Да, всеки момент. На лекциите научих от интернет
И в началото бях много скептично настроена относно кърмене, но когато дойдох на лекциите, на срещите, срещнах така едно разбиране и научих доста интересни неща от майките. Също, което е пък и много така релаксиращо с тях. Подготвена ли се чувстваш вече за това, което ти предстои благодарение на тези срещи? Ами да, чувствам се готова. Със сигурност ще имам доста въпроси, но пък се надявам да получа подкрепата от тях, когато се наложи. Една жена, що ме кърмила веднъж, тя ще става за цял живот кърмачка. Страницата на Лалече Лига във Фейсбук набира все повече почитатели. Майките дават денонощни съвети за всичко свързано с кърменето и на горещата телефонна линия на организацията. Хубавото е, че тази виртуална общност също е много пълнокръвна и много жива. Това, че е виртуална, ни пречи, тя е не по-малко активна от реалната такава. Чух как запява мама и ето себе си в нея видях.